родовата памет. Понеже аз имам много неща, които мога да ти кажа и ти, щом такова предаване работиш, ще бъдеш много радостен да научиш много за такива неща, които в Асеновград ми се случвали и за това как младите хора изобщо не знаят. Понеже не, че не ги интересува, просто нямат информацията да научат откъде и какво е техния род и по какъв начин те живеят в Асеновград. Ако тръгна да говоря за мен, аз съм мама е от Кукуш, тата е от Драма и горе-долу ние сме в Асеновград. Но това не е големия проблем. Не исках да създам проблем от твоето предаване, защото то според мен е интересно да се знае за всички. Значи Асеновград е едно място, като древност. Това ти самия си историк, знаеш, че това е бил гръцки полис. Тук в консулата, ако се обърнеш, там има нар, което не го на македонците го наричат калинка. Там има маслина, когато аз много на майтап я купих от Гърция преди 10 години и си помислих, че щом е било гръцки полис, те са избирали гърците къде да си правят градовете. Това е Хинап тук. Кайси растат. Много странно. Климата в Асеновград е един удивителен. И те са избирали гърците такива полиси, които такива места, в които да им виреят и растителността. Тая маслина вече 10-та година, даже и маслини има вече. Да се върна на родовата памет. От Асеновград още преди 1890, доколкото си спомня, първото изселение на гърчещи се. Трудно ме да ги нарича българи, тук ги наричат лангеря, някои не знам, имат всякакви думи, но те считат себе си с гърци, така че още в началото на века има 3-4 изселения към Гърция. Вече когато правят гръцката държава и карат нашите българи да, понеже правят държава и понеже сега е точно момента за глобализация да говорим, около 4 милиона българи с македонски происход и тракийци с тракийски происход, но смятащи себе си за българи са напуснали тези земи Северна Гърция. Териториите населени с македонци българеещи се. Защото това е било... Имам по спомени на моите дядовци и баби. Непрекъснато си ги плашили, непрекъснато, когато направиха държава, са минавали по тях да им сменят имената. Нямаме Иван. Минали при него, му каза, ти ки бидеш Яни. Абе, како Яни, аз съм българин. Сега вика, ние си имаме нова държава, Гърция се казва, и ти ще бъдеш Яни. Как съм Яни, аз съм българин и съм Иван. Няма да говорите вече български. Баба ми разправяше, че всяка къща в Драма се рез чак долу до Катерине и в Македония тези от Кукуш нататък и до сега в Гюменджа, която след малко ще говоря за Гюменджа, за Асеновград, защото тук има много гюменджани, основно. Те и до сега там се притесняват да говорят български. Макар че много от тях знаят и децата им научават български. Но аз говоря за това време, когато са изгонили 4 милиона българи, те са тръгнали по целия свят. Има в Австралия,
Има един голям град близо до Дюселдорф. Мисля, че града се казва Ниф. Там има цяла една такава... Като са тръгнали аз почнах и се разпилях, че непрекъснато тормоз на българското население ужасен бил. И тогава един ден вече решили, че с тискирета. Това са едни хартийки за промяна на имена и на собственост. Отишли във всяка къща, както казваше дядо ми, с полицаи, които са наши македонци, били също и тракийци. И по един грък от Долна Азия, защото пък турците по това време са завладяли Смирна, сега е Измир, и цялото крайбрежие надолу, Кошада с тези Бодрум, които българи много ходят в момента. Всичко това са били гръцка, същинска Гърция. Островите Лесбос, Самос, всичките са по на 1,5 километра от турската граница, от бреговата линия. И понеже от татика тези пък гърци, подгонени от турците, те пък да бъдат турци и така да ги пооправят в някои аспекти. Така да ги яко да ги помюсюлманчат и във вяра и във всичко. Те хукват и гърците, гонейки нашите хора от цяла Северна Гърция до момента, държавата изгонва българите, им дава къщите, нашите къщи. Тези гърци отдолу от бреговата ивица. Между впрочем, аз хода в къщите на баба и на моите родители от единия род и други. Знам къде се намират в Гърция. И до момента са автентични. Те са доста мързелив народ, тези от Турция, които дойдаха. Не знам, имат и нарече, нашите българи ги наричат там по някакъв странен начин. Не искам да споменавам начините, по които се изразяват за тях, но те са твърде мързеливи хора и си стоят в бутнатите наши къщи, нито ги поддържат, там получили са имотите. А тези българи, цели села, събират се в черквата и питат, какво правим сега? То е било по време, такова време, юнско. Връщат се хората от ниви и от работа и пред тях ги чакат полиция. Такива милиционери наети, полицаи, заедно с българи и с тискиретата. Сега, ти си Георги, ама се казваш Йорго, няма да си Георги. Как бе, аз съм българин. Няма да влезеш в къщата, им казват. Оградата е тук, ние с пушките стоим, няма да влизаш в къщи. Как няма да влеза? Това е моята къща. Ако се напишеш, че си Йорго и си грък, как съм грък, аз съм българин. Като си българин, там има вече граница. Давай за България. И те защо не ги пускат по къщите да влезат? Какво да правят? Отиват пред черквата. И се събира цялото село. Така както идват от работа. Без да ги пуснат да влезат вътре. И пита. И отеца казва, ние сме българи. Си отиваме на България. Майка България трябва да помага. И тогава без една вилица да вземат отвътре, защото не ги пускат. Всички села и Кукуш, всичко, което е от цялата територия, 4 милиона хора тръгват към България. Настаняват ги по разни митнически пунктове и ги разпределят. Това село в Сливен, другото село в Варна, другото село в Бургас. Като всеки един от тях си носи крепостните актове. Това е актове за собственост на земя. Аз имам
декара, дядо ми носи документите в България, че те са неговите декари. И че има къща, и че има имоти, и че трябва нещо България да направи. България обаче нищо не направи. Напротив, когато мама е започнала училище в България, ето, искам нещо да кажа, което е много важно, децата и по-големите батковци да научат за Асеновград и за водовата памет. Тук има една огромна грешка на българите, които живеят в Асеновград, говоря. Защото в Асеновград има една голяма част от Пазар, сега от Верия, Пазар, Гюменджа, от всякъде има тук, Костур, има много македонци, които са македонци. Има и от Тракия, от Кавал, Аксанти и така. Когато са пристигнали тук, нашите местните започват да им кажат, абе, гърците мръсни. И много от децата ми е ужасно смешно в момента. Като го питаш ти, какво, бе то дочуло, не дочуло ми, ние сме гърци. Викам, моля. Гърци сме ние, баба ми е от Гърция, дядо ми е от Гърция. Аха. Все пак викам, какво правят баба ти, дядо ти в България? Какво са дошли тук? Случайно са дошли или хубав живот ги е привлекал тук? Или какво всъщност има, че те толкова много гърци асеновградски, дето всичките ние деца. Направи си един експеримент, като човек, който има такова предаване. И след, аз лично ти предлагам с един микрофон да попиташ деца. Някои от тях ще се досетят да са питали мама, тати, какви са, какво са. Всичките 90% от децата ще ти кажат, че те са гърци. А как? Какво правят в Асеновград? А какво правят в България? Дори има хора около твоята възраст, които оня ден говорих с една девойка, колкото тебе. Значи не е млада, 50 годишна. Питах каква е, ние сме гърци. Какви сте гърци вие? Защо тук в България? Не знам, баба и дядо зарязали са и са дошли в България. Какво са зарязали обаче? Защо не са зарязали? Те просто са ги изгонили, защото са българи, защото те са били българи. Как ще се пише грък, когато съм българин? Лошото е, че в България са ги посрещнали като гърци. Като някои тук навляци, че те какво правят тук. След което има още трагедии, че когато въпреки всичко вече тези хора, идвайки в България без една стотинка, без вилица и лъжица, без да ги пуснат в домовете им, да влезат вътре, за да си вземат поне кой каквото, с каруци, по 10 деца, по 10 хора, тръгнали за България, така с работни дрехи, без да знаят какво е от българска гордост. Тук България така хубаво ги изиграла. Взимала им имотите и платила репарации за войната. Всеки е внесъл някакви там имоти, дали са му на границата някакви документи, че там взимали са им така и са им дали, имаше едни облигации. Моя баща, Бог да го прости, той спомина преди една година, за 1200 декара гора преди няколко години от облигациите, които са за 1200 декара, отиде взима пари и купи 4 стола. Не 6. 4. Защото нямаше пари за 6. И каза, тези 4 стола са всичките 500 години поколения назад в Гърция, които
моите дядовци, прадядовци са събирали. Това е България, която направи. Затова и родовата памет е слаба и затова сега викат само Левски, само Ботев, а не знаят какво е значи оттатък, надолу. Какво е това Левски и Ботев? Да не хода в политиката напред, но значи, ако ние говорихме, и аз много дълго говорих за това, за моята болка, че тези млади хора в България не знаят колко много техните дядовци, баби, колко много достоинство са имали да се наричат българи, да зарежат имоти, къщи, всичко това, само за това, защото са българи. Защото считат себе си за българи и че са мислили. Аз лично, то е било, както по думите на моята баба, която ми разказваше, било просто невъзможно да останат повече. Те чупили им прозорците, вътре слагали дюшеци на прозорците, защото имало епотери, които са ходили по прозорци, говориш ли български, ти трушат дума. Или прибивали хората. С така физически бой, с тояги, с каквото говорят български през прозорците. Чупат прозорците, влизат вътре и бой. Защото направили гръцка държава. А ние говориме, тук той се казва Сюлейман, он е Демирел, другия Мимюн. Извинявай. Като отидеш да живееш в Америка, ако си Иван, ставаш Джон. И до момента е така. Може да запазиш фамилията си, но така е. Ние не говориме за родова памет, говориме за близко минало, което е в Гърция. На което тези хора, които според мен са най-достойната част на България, на гражданите, дошли тук, гледай, Асеновград. Около 90% са пришълци в Асеновград. Да, това е истина. Значи едните са тракийци, другите са македонци. Тези гърци от тук, последните, които 60, аз помня последните, които ги са гърчеха, искаха да си отидат Гърция, защото не се считат българи. Заминаха за Гърция и сега в Гърция има поне 4 места, на които се наричат Станимака. Има един град, в Гюменджа има една мала, те са им дали места гърците, там да си направят мала. Най-големия смях ми е, че когато отида в Гюменджа, повечето хора, които са автентичните, останали там, едните са придвижили към България, уния са сменили имената, защото са били притеснени, наследили на роднините, които отидаха за България имотите и се чувстват добре. Сега те като че ли стават по-големи гърци от нашите българи, от гърците. Те дошли от Асеновград. Дали им в този град едно балканче, кварталче и там се нарича Станимаха, а нашите македонци, българи, да викат, там българи са българската мала. което е най-смешно. Ужасно. Те от тук тръгнали, защото са гърци, а нашите българи викат, там горе е българската мала. Такова е, както тук, като са дошли нашите и викат гърците. Така че оттам, само секунда да завърша, оттам идва и това в България, дето говорят в Асеновград, живеят гърци. Не, в Асеновград живеят македонци и тракийци, които са считали себе си за българи и са дошли тук измикяри, без наследник, и въпреки това, този народ е много работлив. Той стана ти познаваш Асеновград. За около
60-70 години те направиха къщи, построиха, купиха си коли, направиха всичко, което е необходимо децата им да завършат въобще. Имат занаяти, Да, да кажем. тези хора пристигайки... Да, ужасно. Ето още нещо интересно ще кажа, понеже трябва да има и развлекателна част. Нека и младите да знаят. Оня ден тук имам един приятел грък, истински грък. Той е от Микена, от Долна Гърция, където са... Южна Гърция, да. От Атина надолу, където фактически Пелопонес. Е най-доброто място на Гърция, където е културата гръцката там. И така, преди няколко седмици бях на матч. Той обича да гледа матчове. ПАОК с Панатинаикос. ПАОК е град в Солун. Да. Междувременно... Отбор солунски. Да. Междувременно трябва да ти кажа, че Солун никога не е бил български. Вътре е смесено население. Имало е гърци живеещи, турци, много българи и македонци, обаче никога там е границата. Исторически погледнато, Солун е имало и много евреи. Да, нека младите да го знаят, че Солун е имал много евреи, които са въртяли търговия, златарство, лихварство, типични за евреите занаяти. Така, въпросът ми е, че ние говориме понякога за Солун, така сякаш е бил наш български. Никога. Покрай него вървим чак надолу до Катерина, до Серес има места. Костур е най-причудливия български град по принцип. Македонски, български, все едно. Той сега е гръцки и ще бъде вероятно, защото при нареждане на картите няма, макар че сега глобалното общество изисква някои други неща. Да имаме удоволствието да съжителстваме. Интересно ми е за матча да научи. И така. Вика, отидах на матч. Понеже от 30 години, когато играят този отбор от Горна Гърция, сега така се нарича, Северна Гърция, България, значи, там където са нашите места, когато играят долу, атиняни и всички надолу, понеже публиката е много, с коли отиват по 20-30 хиляди публика имат. И атиняни, знаеш ли как ги дразнат? Публиката. Викат им българи, българи, българи. И до момента, и сега вика преди, отивам на матча и всичките ние сме заредили знамена и по един момент вече почваме да викаме българи и уния умират отгоре. Което забележи до момента, защо атиняни казват нагоре българи. А имаме още един случай, който съм свидетел преди 12 години. И какво се случи по принцип? На този матч, както им викаме българи, защото те са от едната страна на трибуната, но ние са от другата страна. Не? Те ги разделят. Разделят ги, да да не се бият нещо. И вика, ние стоим, викаме българи от срещната страна, българи. И по едно време, вика, почна да излиза нещо. Някакво нещо излиза. И цялата друга страна стана едно българско знаме. Вика, откъде толкова план? Откъде толкова го направиха? Вика, 20 000 публика дигнаха едно българско знаме и го държат. И хората изчезнаха. Цялата трибуна става с бяло, зелено и червено флаг. И вика, ние млъкнахме. За пръв път, вика, се притесних от това. Ние ги наричаме българи, ми те, ето ти, дигат си знамето, българското играят. Да. Аз присъствах преди 10 години, август месец, бях на гости един братовчет наш от Гърция. Той има някаква вила под Олимп, има едно причудливо село, казва Литохоро. Там минава магистралата, Олимп се спуща точно до магистралата и морето.
Значи планината, горе-долу, най-тясният проход на Олимп и морето. И братовчето има точно над магистралата място и един тунел и отиваме на море. И ние тръгваме за плаж. И гледаме едни с пушки, с цяло снаряжение. Викам на братчета, тук какво става? Той вика, да. Викам, не бе, мен е любопитно, какво става тук на магистралата с пушките, цивилни хора, с цял отряд хора, спират ги някакви коли, отдолу идващи, някои пускат, някои не ги пускат и викам, да отидя. Любопитство ме води, да отида да слушам. Викам на братчета, какво говорят сега? Вика, питат ги, къде отидат? И те викат Българистан. Което, чуй, пределната граница, Българистан отивали, т.е. България. А това е на Олимп планина. Това е под Катерине. Да. И тогава ние с пушките вика, открит ли са Българистан имате ли? Не. Обратно за Атина. Обратно за Атина. Просто за след един матч толкова много се ядосват тия, че ги наричат. До момента атиняни тази част нагоре я наричат Българистан. До момента. Искам всичките млади хора, които дано да имаш публика в твоето предаване, ми се ще тези млади хора да чуят наистина, че нито един от тях не е грък. Това са деца на най-достойните българи, които се зарязали. Всичко оставили зад себе си, защото заради българщината, която я носят, заради усета, който родители и дядовци са им дали, не са решили да кажат, добре, какво ми е да съм Йорго, ще си запазя къщата, ще си запазя имотите, ще получа на пристанището там, какво си, един дядо ми има лодка, лови риба, всичко ми е тъмън. Да, но не. Тези хора не са се кръстили от Георги Йорго. Не е възможно това. Да. И са тръгнали без нищо за България. Жалкото е, че тук са ги направили на леши коприва местните, така че нашите дядовци и баби са срамували да разказват всичко това. Баба ми, Бог да е прости, дядо ми казва, случи се така, че майчини ни посрещнаха нормално, ама купихме си къщичка след известно време. Работиха по полето, нямаха и имоти в Асеновград. 1 декар тук, 2 декара там. Полека стана живота им такъв. Гоше, аз мисля, че не искам да манипулирам отново желанията ти, но мисля, че това, което говорихме, е по-важно и по-достойно за твоето предаване. Да, разбира се, че е по-важно и по-достойно. Какво ми е на мен? Аз един Асенов грачанин, който може да ти разкаже за нещата, които е видял през живота си. На мен ми е било ужасно странно, защото аз рових. Питам. Моя татко, Бог да го прости, и чичо ми, Бог да ги прости и двамата, те научаваха за историята на рода си от мен. Така че, макар че аз съм тяхното дете, най-вероятно моя дядо и баба не искаха да им разказват тях. Верно, че те знаеха гръцки и в нашата къща се говореше, когато искат нещо да скрият от мен и от децата, от техните деца и от внуците, те говориха на гръцки. Това не значи, че те са гърци. Гърци, разбира се. И ако баща ми и чичо ми не са си задавали въпроса, всъщност какво правят моите родители тук, защо дойдаха, що аз съм носили на ръце,
брат ми се е изгубил по пътя и го търсят цял живот. Хубаво, че се е изгубил брат, за да попитат, как така е изгубил брат, къде? И тогава баба ми и дядо ми са разказвали как тръгнали са така от черквата. Няма дрехи, няма нищо и тръгват за България. Там е България, им казват. И те тръгват през едни пътеки, през някакви пътища на някъде към България. Да минат от другата страна на границата, където на другата страна има хора, вика. И там ни взимаха кой каквото носи, защото ни дадаха да влезем вътре. И ние описваме на границата. Аз имам такова, толкова декара. Само тия, вика, най-умните, дето отидаха на нивата, можаха да си вземат. Са си сложили някъде по куртки, по фанели, по блузи, тия актове за собственост. Крепостни актове се казва. Да. Само те. А другите обявяват. Имам това. Онова. И всеки на границата е описан. Сега в момента има, което мога да съдействам. В София има една агенция за бежанци, за тези 4 милиона бежанци, в която има удивителен регистър. Ако твоята публика, младите хора решат да намерят рода си, в този регистър само да знаят селото, кое е Горен Чифлик ли е, Горното Дорак или Долното Дорак. Поне нещичко да знаят за откъде са техните родители пристигнали, прародители, защото те са млади вече. Да. Баба и дядо. Да. Прабаба и прадядо, те са млади. Млади, да. Откъде са пристигнали и само да знаят името, в този регистър те ще намерят всичко. Ето нещо, което искам да кажа, което е по-полезно от другото, което ще научиш. Всеки един млад човек, отивайки в този регистър, аз ще го кажа, ако те ти се обадат някой, ще ти кажа адреса къде е, за да може да им го даваш. Може да добие представа за цялата имотна ситуация на техните семейства. Сега му е време, защото сме демокрация, защото сме в Европейски съюз. Каква е участта на моите 5000 декара, дето дядо ми ги е записал в този регистър. Регистрите са още живи. Всяко дърво си има корен. Не бъдете дървета без корени. Това ви пожелавам аз. Много ти благодарим и ти желаем много здраве. Преди всичко здраве и пак здраве. Благодаря ти. Късмет.